Искам да ви покажа два инструмента. Момент само. Така. Значи това нещо има формата на търмък. Вие знаете какво е търмък. Това е търмъка, който събира така от търмъчи и събира там последни сламки, шумки и така нататък в градината. А това е ръчичка, чесало тип ръчичка. Това е като ръка на гръблива птица. Знаете гръбливите птици, как отиват и ловат жертвите си, от небето скачат, ловат и заминават. Така. Търмъче и ръчичка. Аз ги използвам за чесало. Само че тук едни хора използваха търмъченето като метод за източване на пари от българите в чужбина най-вече и от други наивни хора. Единият е с този метод на гръбливата птица, другия с този метод на търмъченето. Сега, моят елементарен въпрос към Киро Брейка беше следния. И не само към Киро Брейка, но и към Ивелин Михайлов. Защото ние тук бяхме свидетели на едно голямо, как да ви кажа, една голяма кампания за набиране на средства към политическа партия Величие, към исторически парк АД, към фундация Въздигане, към Родолюбци за България, към Кооперация защитниците. Ние тук говорим за една група от фирми и благотворителни организации, които по никакъв начин досега не дадоха отчет за събраните от тях пари. Аз мисля, че това е нормален въпрос, който ние повдигаме. И докато Киро Брейка там са поти пиян и изнервен, че му спряхме далаверата, нали? Процентаджията, потника търмък, питам Пинчера Просек, Вазелин Михайлов, Вазелине, нямаш ли така намерение да дадеш отчет на тези хора, които толкова дълго време те подкрепяха и ощетяваха собствените си семейства и деца в името на някакви каузи, които всъщност се оказаха толкова различни от спасяването на България, колкото и каузата на Пеевски да спаси България. Така, вижте много добре как съм ви направил тук една картинка. Едни алчни хора, които обичат парите, които се възползваха от добротата и родолюбието на българите в чужбина най-вече. Потника Търмък, Пинчера Просек, отдолу вдясно е шефа и едно търмъче с пачките, които те изтърмъчиха от нас. И тук виза за българите в чужбина. Това препоръчва Киро Брейка. Да, не дай Боже Ивелин Михайлов да управлява България един ден и съветник да му е Киро Брейка, който щял да въвежда визи за българите в чужбина. Така, няма ли сме право да определяме съдбата на нашите сънародници в България? Ние, българите в чужбина, няма ли сме право да определяме съдбата на българите в България с гласовете си? Ние обаче имаме право да наливаме в партия Величие, в исторически парк, в фундация Въздигане, в Родолюбци за България, в Кооперация защитниците и още там десетки каузи, аз вече не им задам имената. За площадка в Неофит Рилски, детска да се възстанови, 1000 глупости за пари. Така, добре, няма лошо. Хората са направили доброволни дарения Ивелине, Вазелине и Потник и Киро, какъвто и да си. Вие не мислите ли, че в един момент трябва да има отчет? Към Вазелин Михайлов се обръщам най-вече. В един момент, така, сега аз искам да се обърна и към институциите, които трябва наистина да проверят колко пари влязоха в тези фондации и бизнеси и къде отидоха всъщност тези пари. Защото на нас не беше вменено и призива беше да спасим България. Битката за исторически парк е битка за България. Нали? Отделно фундация Въздигане, Родолюбци за България, Кооперация защитниците, партия Величие. Ами направете един отчет, бе, хора, бе. Ние просто питаме кога ще имаме отчет, къде отидоха тези пари. Значи Пинчера Просек, Пинчера на Пеевски, използва собствения си пинчер Киро Потника, нас тук да ни вменява вина, защото сме искали отчет. Насякъде се иска отчет, бе, хора, бе. Това не е ли ненормално? Кирчо, попитах само един елементарен въпрос. Ще има ли отчет? И аз трябва да питам всъщност Вазелин Михайлов за отчета. Ти си му кучето там, което лая Пинчера на Каишка. Искаме да питаме Пинчера на Пеевски, Вазелин Михайлов.
Няма ли да има отчет в крайна сметка за тези пари? Ма нищо, че хората са ги дали доброволно, бе. Отчетете се и кажете, хора, ето, парите към партия Величие, които сте дарили, са толкова. 700, 500, 1 милион, колкото ще да са, 2 милиона, 5 милиона. И къде са отишли в същото време? Парите за исторически парк, милиони колко са? 2, 3, 5. Къде са отишли? Как са използвали тези пари? Ние не виждаме нищо променено в този исторически парк. Нали? И едва ли не битката за исторически парк, битка за България. Окей, плъзнахте ни там в тази насока, тръгнахме да помагаме. Фундация Въздигане. Там какъв ремонт на църква, какво се постигна, колко пари са изхарчени, колко пари са дошли. Някакъв, дори елементарен отчек, бе, някаква насоченост, просто е така, от уважение към всички дарители, бе, приятели. Оставете и, че закона го изисква, може би го изисква, аз не съм запознат. Но тук да се самосизират институции, тук около Вазелин Михайлов се създават едни групи организации, които постоянно манипулират хората и ги подвеждат и източват тяхните пари. От уважение към законите на Република България и от уважение най-вече към дарителите, ами тук някакъв елементарен отчет, дори да не е толкова задълбочен по някакъв начин, бе. Колко милиона са влезли в Величие от дарения, колко милиона са влезли в исторически парк, колко милиона са влезли в Фундация Въздигане, колко милиона са влезли в Родолюбци за България, колко милиона са влезли от Кооперация защитниците. Ами, не става само да искаме и после като ви искаме отчет и пускаш ми Вазелина и ми пускаш Киропотника, да почва тук да ми говори глупости, пиян за червен, насран. Не става така, приятели. Аре да си имаме малко уважение. Кой с какво са чесал, кой с какво са... От Киропотника какво може да чуем? Кой с какво са чесал? С търмъка. Киро, аз се чеша с този търмък, но аз с този търмък не съм ощетил един българин и аз дарения не съм приемал. Разбираш? Или с тази ръчичка. Пак съм се чесал. Аз съм се чесал и съм се чесал. Нали знаете кой се къпи? Който го мързи да се чеши. Мен ме мързи да се чеше и по някой път се къпа. Така, сега обяснете на хората, в крайна сметка, парите колко са, къде са отишли, за какво се използват. Нали? И най-вече Вазелин Михайлов, той трябва да излезе тук и неговите там организации, които са приближени. Евелине, ние знаем, че ти на твое име нямаш никаква организация. Ти дори не си председател на собствената партия. Някаква женичка там сте я сложили подставено лице Албена Пекова, на която ние видяхме очите през цялото време. През цялото време ние видяхме очите, забатачил се е нея с заем в парка и тя е част от култа към личността ти. И това е. Попаднахме в една голяма измама и в същото време ни се вменява вина и тук един човек чичко пиян насран от екрана ми крещи, че щял да ме въвежда визи. И ние само трябва да даваме пари, без да питаме къде са отишли. Киро, ти за хептен за големи бълъци не взехте и Вазелин Михайлов също. Оставете другите работи. Кой на кого е пинчер в парламента, кой на кого прави услуги там, кой на кого лапа и кой на кого се навежда. Това са отделни въпроси. Събрахте пари от българите в чужбина най-вече, защото ние сме най-лековерните и най-родолюбиви така. И дори да ви кажа, хората казаха, дайте тук да помогнем, пък какво ще става. Нали? Но някакъв елементарен отчет все пак, бе, приятели. Някакъв елементарен отчет, бе. Толкова милиона влязоха в партия Величие от дарение. С тези пари направихме това и това. Толкова пари влязоха от субсидията от държавата, но те не бяха достатъчни. В исторически парк колко милиона влязоха? Къде се изразходиха? Къде отидоха? В тази фундация Въздигане колко милиона влязоха? Как се изразходиха? Къде отидоха? В това Родолюбци за България колко милиона влязоха? Как се изразходиха? Някакво елементарен отчет, бе, ако ще на 3 месечи, бе. За 3 месеца са влязли 1,1 От тях 250 хиляди са отишли там и там, нали, нещо елементарно. Родолюбци за България също, Кооперация защитници също. Прекалихте, разбирате ли? Прекалихте и после Емил Русанов го купиха и го платиха. Да бе, той Емил Русанов го купиха. Човека ви попита Емил Русанов и не само Емил Русанов. Всичките взеха да задават въпроси, хората взеха да се съмняват. И казаха, бе, какво става тук, бе, какво, що? И изведнъж ние веднага сме платени и купени, защото питаме. И веднага сме предатели. Да, ама аз не съм Марков. Вие тук оцелихте точния човек, който ще ви постави на мястото.
Вие оцелихте точния човек, който ще ви постави на място, нито ще влезете в парламента, нито нищо от тук нататъка, нито ще вземете 1 лев дарение после, защото българите в чужбина не са балъци, бе, хора. Вие това не го ли разбрахте, Вазелине и Кирчо? Не го ли разбрахте това, че ние както може да помагаме, ние утре ще зададем въпрос и на нас трябва да ни се отговори, не да ми се вика и да ми се крещи откъде на къде ще питам къде са парите. Искам да знам, като един човек, който също съм дарил на парка, може съм дарил малко, но съм дарил. В кооперацията влязох и там съм дал, и там искам информация. Аз вече си ги тегла там. Парите ще чакам 2 месеца да решат и още колко време да ги ми върнат. Спрях си членския внос към тази партия, защото мирише замириса ми като прадняна романтична вечеря. И колкото повече робиш в лайната, толкова повече мирише. Вижте ако ще избираме поредните измамници, които да вкараме в властта, които вече ги вкарахме и се оказаха пък са и пинчери на Киска на Пеевски, това от друга страна. Сега, според мен, всички институции трябва да се самосезират, ако не, ние ще им помогнем да отидат и да направят проверки на тези организации. Какви пари влизат, откъде влизат и къде излизат и какво се случва там. А всички ощетени хора, като онова момче от Франция, дед ви го пуснах тук, те са много хора, които още се надяват, че по някакъв начин ще си вземат част от парите, които са инвестирали. Според мен държавата, ако трябва да си влезе в ролята, исторически парк трябва да се конфискува, всички строителства там и имоти и активи на Ивелин Михайлов и на съпругата му, без значение, че са фиктивно разведени, трябва да се конфискуват и с тези пари да се обезщетят всички хора, които са финансово заробени от пинчера просек Вазелин Михайлов и от потника Търмък Киро Брейка. Разбирате ли, това трябва да се случи наистина. Знаем в момента, че шефа на пинчера просек Вазелин Михайлов се казва Делян Пеевски. И това вече е обществена тайна. Това вече не е само Емил Русанов да го знае. Той Емил Русанов даже късно се светна. Той се светна месеци след това. Това вече е обществена тайна. Днеска Ивелин Михайлов едно видео защитава закриването на КПК. Защото и Пеевски го каза същото. И той му приглася. Спокойно, тези неща ще ги разберем. Но на първо място, там едни момичета в парка, едни млади момичета, хубави, дет ги познавам и толкова съжалявам, че те нямат друг избор, че са заробени с заеми на техни имена и че треперят дали утре фараона ще им внесе вноските по заемите и са принудени да правят всякакви циркови видеа тук и да призовават, че това не било пирамида, че тук било много хубаво, че много добре се живеело и така нататък. Те момичета там и момчета трябва да ги освободим от капана, в който са попаднали на култа към Ивелин Михайлов и личността му. Сциентологичните схеми трябва да ги освободим. Това може да стане само с намеса на държавата с дела и обвинения и конфискуване на този парк, продажбата му и активите да отидат за погасяване на задълженията на всички измамени там, какви са водят инвеститори или са, за мен не са инвеститори. За мен това са заробени хора, попаднали в култ. В култ. И виждате някой като излезе и да каже нещо, веднага ти си предател Пеевски, та купи кой та купи. Не бе, има хора с критично мислене, които ни им пука да излезат и да кажат, че пинчера просек Вазелин Михайлов си насочил към мене всички песове тук да малаят и да матуват. Това за мен е удоволствие, за мен е чест за вниманието. Благодаря за вниманието. Ама аз ви показвам как се прави и уважаеми журналисти и други критични българи от България и чужбина. Няма да си мълчиш. Как ще си мълчиш? Но тук се случва нещо страшно, бе. Тук се случва нещо страшно и то продължава да се случва. Окей, ние сме им спряли кранчето от българите в чужбина. Много българи ще се светнат постепенно, някои се светват и много ги боли. Знам, приятели, много е болезнено да разбереш, че си наливал там, където не трябва. И си жертва на измама, защото когато няма отчетност, за мен това е измама. Когато нямаш отчетност, е измама. Партия Величие, дарете пари. Исторически парк, дарете пари. Фондация Въздигане, дарете пари. Добролюбци за България, дарете пари. Кооперация за защитници, дарете пари. После питаш за отчетност. Ти къв си, кой те купи, бе? Предател, нещастник, полковник Марков номер 2. Симотека, Любо Жечев номер 2. Цанов. Не, бе, хората, питаме, бе. Бя съм дал пари там, питам, бе. Питам, къде са парите? Дайте някаква отчетност. Какво правите